Вероятно не бихме направили това, което президентът Зеленски направи преди 2 години и половина, защото е безотговорно, тъй като очевидно той постави страната си в отбрана от война. Всички тези хора загинаха, цялата тази територия беше загубена. Отново, това е тяхно право, това е тяхно суверенно решение. Те имаха правото да го направят. Но ако не бяха попитали, нямаше да го посъветваме. Това са думи на Балаш Орбан, един от съветниците на Виктор Орбан. Това изказване предизвика така доста двуполюсни мнения, да кажем, сред унгарското общество. Сега интересното е, че Балаш Орбан излиза и дава за пример 1956 година именно унгарското въстание и че именно то е отправна точка на това негово становище. А сега, преди да продължа, искам да ви призова да се абонирате за канала, ако не сте го направили, защото така ще помогнете той да се развива. Сега, сами разбирате, че самото въстание през 56-та година в Унгария предизвиква особени настроения сред унгарците. Ако трябва да бъдем честни, предизвиква настроения не само сред унгарците. По принцип това е така един от моментите след Втората световна война, който се отличава с силно повишено напрежение по оста страните от комунистическия блок и СССР. Разбира се, освен това въстание през 1956 година, имаме и Пражката пролет. Но защо конкретно въстанието от 1956-та е с особена тежест в модерната, бих казал, европейска история? За периода от Втората световна до падането на комунизма, всъщност унгарците са единствените, които на практика се противопоставят на СССР. Казвам единствените, тъй като по отношение на Чехословакия там няма борба от самия народ, няма съпротива. Затова, както забелязвате, термина, който се използва, е Пражка пролет, не Чехословашко въстание или Чешко въстание или Пражко въстание. Не, Пражка пролет. Докато при унгарците там е унгарско въстание, защото е точно такова, защото именно хората излизат по улиците и се противопоставят на СССР. Сега, това вмъкване тук, което прави Балаш Орбан, сами разбирате, че прокарва така, ако щете, дори една разделителна линия сред унгарците. Разбира се, веднага му се отговори на Балаш Орбан, като лидера на дясноцентристската партия ТИСА, Петър Маджар, казва, че с тези си думи Балаш Орбан унижава паметта на хиляди унгарски борци за свобода. Тъй като, ако Балаш Орбан не се би бил за страната си, то тези хора са го направили и са загинали. Та, в тази риторика са нещата, с малко ще се върна и на Украина. Преди това искам да направя една вметка, защото винаги съм казвал, че унгарците имат особена историческа памет. Преди малко ви казах, че изказването, контраизказването на това, което казва Балаш Орбан, идва от лидера на дясноцентристската партия ТИСА. ТИСА, само да вметна, това е министър-председателя на Унгария, когато Унгария губи Първата световна война. Тоест, този спомен е запазен и, както виждате, той продължава и пряко или непряко се свързва именно с този период. Сега, по отношение на Украина, това изказване не е изненадващо, ако говорим за Орбан и хората около него, тъй като самата Унгария не само с думи, а и с действия е тази, която на практика даде най-сериозен отпор на това, което се случва по линията Европейски съюз Украина. Така че това няма защо да ни изненадва. И интересното е, че тази риторика най-вероятно ще продължава да е по същия начин, и това, което в момента е едно опипване на почвата, за бъдеще може да стане и нещо още по-сериозно. Та, след като го търсят за коментар относно това, което е казал, Балаш Орбан казва, че това са точните думи, които той се е опитал да изрази, и че счита, че в тази война украинските животи са заминали за нищо. Буквално това е неговото изказване. Излезе интересна информация напоследък, че Унгария планира да се присъедини към един мирен план, който се изготвя от Китай и Бразилия съвместно за прекратяване на войната в Украина. Съответно, това даде така предпоставки на западните медии и анализатори, че това е още един белег за желанията на Унгария, техните обвързаности и каква перспектива Унгария изгражда пред себе си подобни действия, именно сближаване с Русия още повече, тъй като сами разбирате, че
Китай и Бразилия са в общ съюз с Русия чрез БРИКС и това даде предпоставки на западните медии да твърдят именно подобни неща. Сега в интерес на истината това не е далеч от истината, тъй като Унгария, освен че устно е така заявява своето разграничение от войната в Украина, въобще визитата на Орбан при Путин съвсем наскоро, при положение, че другите европейски лидери странят от подобни изяви, говори наистина за най-малкото, че Унгария стои на един кръстопът. Защото вижда, че центъра се измества. Центъра се измества и тя трябва да вземе важно решение за себе си. Разбира се, това е едната монета на нещата, бих казал евентуалните желания на Орбан и тези покрай него, но сами разбирате, че опозицията в Унгария заема една по-различна страна, така наречена проевропейска, и предполагам, че и по тази линия ще се върви така, да се създава разделителна линия и допълнително напрежение в самата Унгария. Обвързване с Китай и Бразилия, ако трябва да бъдем честни, изключвайки това, което става в Украина и нейното така положение и положението на Русия, самото обвързване с Китай и Бразилия, по каквито и да е параграфи, това е трудно да се разглежда като нещо лошо или нещо опасно. Опасно може би единствено, ако тези в Брюксел намерят някакви аргументи, с които да атакуват вербално или не Унгария, но за Китай много пъти съм казал, за тяхното развитие, икономика, жизнен ресурс. Бразилия от своя страна, това е, сами знаете, най-голямата държава в Южна Америка и по територия, и по население. Перспективите пред Бразилия, разбира се, са големи. Все пак, конкретно за Бразилия, там съществува така един немалък проблем, а именно, че основната част от развитите бразилски градове се намират така по крайбрежната ивица на Атлантическия океан. Останалата част от Бразилия е малко или много изолирана. Така че Бразилия, както всяка друга държава, има своите проблеми, но развитието пред Бразилия, няма какво да се лъжим, е на лице. Да не говорим, че една от най-големите петролни компании в света, именно Петробрас, която е бразилска. И пак казвам, обвързването на Бразилия с Русия, Китай, Индия, Иран, това, което те разполагат, ако щете дори чисто географски, говори за добри перспективи пред Бразилия и виждате какви действия вече започва да прави една Бразилия. Една Бразилия, която преди 20 години, си кажем честно, освен футбола и кафето, никой не броеше за нещо, кой знае какво, да, голяма на площ, няма спор, но някакси нещата стигаха до там. Докато сега вече нещата се изменят и така отклоних се от темата, но мисля, че е интересно да се каже, Бразилия след още 20 години вече може да се явява нещо много по-заплашително дори за една Съединени щати. Разбира се, тук вече започваме да влизаме в теориите, какво пък ще е положението на Съединените щати след 20 години и така нататък. Но сами разбирате, че Унгария има предпоставки да търси подобни, да не казвам съюзи, но подобни отношения. Между другото, Сърбия опитва да играе подобна игра. Дори при тях двойната игра, бих казал, че е много по-изразена. Макар че там имам силни съмнения, че тя е само привидна и че Сърбия всъщност се опитва да изкопчи максимума от това да влезе в Европейския съюз. Това, разбира се, отново касае Унгария, тъй като Сърбия и Унгария делят, знаете, обща граница. И отделно в Северна Сърбия, вие знаете, че има унгарско малцинство. Унгарски малцинства не случайно има толкова много в съседните държави. Просто Унгария е жестоко разпърчетосана след Първата световна война и сами виждате, че 100 години след нея още има белези от това разпърчетосване. Което пък между другото говори, че е много трудно да бъдат асимилирани унгарците. И тук не става въпрос само за езика, явно и за нещо друго, както обичаме да казваме, България – менталитет. Но конкретно по този параграф трябва да знаете, че Унгария разполага с едно самочувствие, което тези покрай нея, визирам Румъния, Сърбия, те не разполагат с подобно нещо, а именно така едно имперско самочувствие, защото в крайна сметка Австро-Унгария бе империя. Когато се водят преговори за това какво ще се случва на Балканите по време на освободителните процеси,
където сме засегнати пряко и ние. Тогава, когато се водят важни преговори между Австро-Унгария и другите велики сили, преговорите са водени от императора и от външния министър на Австро-Унгария, Гюла Андраши, който е унгарец. Така че разбирате за каква тежест говорим и че унгарците имат така на какво да стъпят и с какво да кажат, че са пред останалите. Това бе от мен, надявам се да ви е харесал анализа. Ако е така, абонирайте се за канала. Ако вече сте го направили, благодаря ви. Ако искате да ме подкрепите допълнително, може да го направите чрез членство в канала или членство в Patreon. Благодаря на всички още веднъж и до следващия път.